343 лева са събрали ученици от Добрич на благотворителен бал с маски. Те са заделили 250 лева за закупуването на книги, които днес дариха на детски отдел в регионалната библиотека Дора Габе. Благородната кауза е на детския общински съвет, в който членуват 22 момичета и момчета. Мотивирани това да направим нещо добро за града си. Това беше нещо, което събра съвета още от самото му начало. Интересът това деца да помогнат в развиването на града, в проблемите, които той има, не само да оставяме нещата на по-големите, нали, и да вземем нещата си в свои ръце, беше основното нещо, което ни събра. Това събитие беше изключително успешно. Имаше деца от абсолютно целия град, имаше повече деца от очакваното, имаше танцори, дори ние танцувахме, зумба, играхме. Различни игри беше уникално събитие и най-важното е, че родителите бяха с децата си и всичките бяха толкова благосклонни да заплатят входа, че даже повечето оставиха и повече пари. Главната идея за имената на книгите дойде от Елена, тъй като тя обича много да чете, най-много от всички ни като цяло. И тя участва много в подбирането на книгите, предложи заглавия, които децата търсят и обичат да четат в момента, което е много голям плюс за нас, защото книгите вече се четат от деца. И това е най-голямата радост за нас. Успяхме да направим нещо добро. Не случайно 13-годишната Елена Христова помага в подбора на заглавията за дарението. Тя е читател на регионалната библиотека за 2016 година. Моите родители, баба ми и дядо ми. Те най-много ме мотивираха, четяха ми приказки, също и читалките от детската градина. Още когато бях първа степен в детската градина, се научих да чета почти. И вече втора група бях много заинтересована от книгите. Елена ще бъде доброволец и ще работи това лято в библиотеката. Тя ще помага в летния детски клуб, в дигитализацията на библиотечни документи, включително и ще обслужва тук в сектора децата, които идват да заемат библиотечни документи по списъците. Библиотеката има редовни доброволци, но Елена е първото дете, което ще работи тук. Навяна Христова се надява това да се превърне в традиция и да привлече други подрастващи.